Ами, според мен има много митове, но по-скоро това не е мит, колкото е някаква културна задръжка и това е страхът да се провалиш. В България наистина повече хора ги е страх да се провалят. И момента, в който за мен лично, аз лично се промених по този параграф, беше когато отидох в Сан-Франциско и се запознах с милионери, хора, които обаче са фалирали милиони пъти и разказват като на шега за тези истории. И в този момент аз разбрах, че да се провалиш изобщо не е нещо лошо, не е нещо негативно и си мисля, че това е хубаво да го променяме леко по леко като културна характеристика в България. За успех, освен че трябва добри идеи, е много важно отношението. В смисъл да имаш позитивно отношение и да вярваш, че нещата ще станат. Разбира се, ако се опиташ да прокараш някаква глупава идея с позитивно отношение, аз дам. Социално да вярваш, че станат нещата. Много от хората са доста песимистично настроени за цялото положение, в което се намираме. И като Адел каза, всъщност не трябва да обръщаме толкова много внимание на това нещо. Просто трябва да вярваме в себе си и, както каза, да действаме. Еми, че се случва само по черни задкулисни начини. В смисъл има много, много стойностни готини хора, предприемачи, които правят стойностни готини бизнеси, които далеч не се основават само на довери шмекерство. Така че за мен това може би е най-големият мит за български бизнес. Че няма такива идейни и готини хора като тези, които бях сега на събитието. И че всъщност success stories са много малко. Това според мен е ми. И има и се виждат все повече и повече на такива събития. И се личи как нещата се развиват и как всичко се случва просто. Благодаря.